Наруто е моето любимо аниме и още нямам видео за него. И днес ще поправя тази моя грешка. Днес ще разгледаме чакрата, как тя работи, откъде произлиза и така нататък. Само да кажа преди клипа, че този клип ще бъде по-информативен и не толкова забавен, колкото другите видеа. Enjoy! Чакрата е като Life Force или жизнена сила. Чакрата съществува в повечето планети като сорс на енергия. Точно за това отцукитата ходят от планета на планета, за да събират и да консумират чакрата на планетите, на които са, за да увеличават собствената си сила. Причината, поради която отцукитата са толкова заинтересовани в планетата, в която се развива Наруто и Боруто вселената, е, че на тази планета не само има природна енергия, а и всички същества на планетата също имат чакра. И чакра плодът, който те би трябвало да консумират, ще бъде значително по-силен. И тук се питате, как всички разумни същества имат чакра, а на другите планети не. Причината е Хагоромо, но също и Кагуя. Преди супер много време, преди Наруто историята да започне, Кагуя и Ишики слизат на земята с целта Кагуя да бъде нахранена на Тентеус. След това Тентеус да се превърне в божествено дърво и божественото дърво да създаде чакра плод за Ишики, който той трябва да изяде и да стане по-силен. Но обаче Кагуя решава да предаде Ишики, пречуква го и той става брат по кът на Годжо. Минава време и тя се среща с този човек. И сещате се. Появяват се Хагоромо и Тамора, първите хора с чакра. След време те разбират тайната на майка им, която е да се направи армия от белезецата и да се спаси от идващите за нея от стоките. И накрая те се тимъпват срещу нея, защото не са съгласни с това, което тя прави, и започват мазен файтинг с нея. Тя вижда, че не може да се бие с тях, слива се с Тентеус и тогава те водят битка с нея. 3 месеца. Легендарно. Накрая успяват да я разделят от Тентеус и я силват, използвайки Чибако Тенсей, който по-късно става Луната. Тогава Хамура отива да живее на Луната, за да могат да следят Кагуя. И Хагоромо остава на земята, за да изучава чакрата. Сега стига с историята, нека да разгледаме как чакрата работи. Та чакра се създава като комбинираш два елемента от тялото ти, духовна и физическа енергия. Така се създава енергия във всяка клетка на тялото, т.е. чакра, като може да се увеличи по доста начини, като тренировки, например. В тялото на нинджите има определени точки, наречени чакра точки, през които чакрата може да се контролира и манипулира. Тези точки са разположени на стратегически места и са ключови за използването на различни джуцута. Но как да използваме джуцута? Първо, за да може джуцу да се направи, трябва да го оформиш, така да се каже, защото чакрата в тялото на нинджите не съществува като огън, въздух или светкавица. То съществува като просто чакра. И за да стане на джуцу, трябва да се превърне в такова, като го контролираш и превърнеш в джуцу. Но защо нинджи като Рок Ли и Майт Гай не могат да използват джуцу? Това е защото те имат чакра, но не могат да я контролират в джуцу. Могат да я пренасочват, но не могат да я оформят в джуцу. След като чакрата е представена на човечеството от Хагоромо, той реално променя как хората работят. Тоест, откакто чакрата има, хората са започнали да развиват нещо като чакра система, която прилича на сърдечно-съдовата система, но вместо кръв тя изпомпва чакра по цялото тяло. Проблема е, че тези чакра пътища с времето са станали точно толкова важни, колкото и сърдечно-съдовата система, и ако някой човек остане без чакра, умира. Чакрата е създадена и манипулирана от вътрешни органи, точно както органите създават кръв, за да поддържат тялото работещо. Та чакрата не може да бъде унищожена, може да бъде използвана, но не унищожена. Много прилича на ATP системата на човешкото тяло, т.е. основно енергийният източник на едно човешко тяло. Това е аденозин трифосфат. Естествено има и други важни неща за производството на енергията, като NADH2 или дори FADH, но естествено, тъй като клипът не искам да става 2485 000 часа, ще говорим само за ATP. Когато отида да бягам или например отида в фитнеса и започна да вдигам тежести, тялото ми трябва да използва ATP, за да се увери, че мога да премина през тези упражнения. Но ATP-то не се унищожава, а фосфатите просто бавно реагират на екзотермична реакция, която освобождава енергия. И когато ATP преминава към ADP и после към ADP и после към AMP, дифосфат и моносфат, влиза отново в енергийния цикъл, за да може да бъде върнат в ATP. Почувствах се умен. С прости думи, хабиш енергия, почиваш или ядеш храна и енергията ти се възвръща, както с чакрата. Чакрата е напълно еднаква с това. Единственият човек, който е успял да унищожи чакра, е Наруто, използвайки Бариан мод. Но ако искате да разберете повече за Бариан мод, може да отидете и да изгледате клипът на The Bulgarian Shinobi. Та сега, след като сме разбрали, че чакрата не може да се унищожава, да видим как може да се увеличава. Джуцутата могат да бъдат освободени само от една от 360 тенкецо точки на тялото, които съществуват в чакра системата на нинджите. И докато повечето нинджи могат да използват
тенгецо точките на ръцете им или на устата им, има нинджи, които разбират тенгецо точките по-добре, като например Хюга Клана с използването на Бякуган. Могат да използват чакра от всичките 360 тенгецо точки едновременно или едно по едно. Но колкото и да си добър с чакра контрола, най-важното е колко чакра имаш. Както виждаме в анимето, колкото повече чакра имаш, толкова по-силен си. Така как може да се увеличиш чакрата? Както казах по-рано в клипа, чакрата е духовна и физическа енергия в едно. За да се увеличи чакрата в едно шиноби, трябва да се увеличи или само духовната енергия, или физическата, или и двете. Физическата енергия, например, може да се увеличи с физически тренировки или лекарства, като тези, които Чоджи ползва. Докато духовната енергия е много по-трудна за увеличаване, тя може да се увеличи чрез учене, медитиране или опит. Тоест, опита от битките, което едно шиноби прави, се преобразува в духовна енергия. Приемете духовната енергия като интелигентност. Колкото повече интелигентност или опит, толкова повече духовна енергия. И това мисля да е за това видео. Това беше от мен. Чао!